We are not recording, yes. We are surek. When we surek, we record. But it doesn't... it's 8:53. Okay. Yes, 2 minutes past. Брат, 3 гигабайта already. Айде, faster, we don't have... Ние сме ТЖВ, Тишо, Жоро и Влади. Говорим за всичко, което се случва около нас. От улиците на София до големите игри на власт и пари. Без сценарий, без цензура, с много акъл и малко сарказъм. Или беше обратното, Влади бой? Благодаря ти за думата, Жоро. И смятам да започнем с една новина, тъй като ние сме еквивалента на кат в подкаст вариант. Смятам да започнем... Точно така. Най-доброто сравнение, което някога ще получим за Благодаря. За вас го правя, момчета. Добре подготвен. Новината за това как едно клипче от 10 секунди, кортежа на НСО за малко да пребие човек. И предлагам просто да пуснем за момент клипчето, който не го е гледал. Не го предлагай, направо го пускай. Пускам, братчето. Оп. Както караме си леко. Оп, подминаване и. Вау. Аз имам въпроси. В момента. Аз ще го пусна пак, нали, докато обяснявам да върви. Въпросът ми е, в смисъл, окей, НСО, има полиция. Има коли на НСО. Нужно ли е да изпреварваш изцяло в другата лента, като дори до него нямаше автомобил? Нужно ли да е ето тук? Оп, ето тук, ако го спра. Пича няма кола отляво на него. Защо? И най-забавното кое е? Че НСО ще съди шофьора, че е... Кара безразсъдно ли? Да, че кара безразсъдно и е предизвикал опасна ситуация. НСО ще го съди. Това е потвърдено, че да, те ще го съди. Гайс, да си кажем ли мнението и да рискуваме да ни съди НСО? Да, нека да видим НСО дали ще ни блъсне. Сега излизам отвън и ме блъска джипа на НСО. Може и да не излезеш изобщо. И след това те средят защо си бил там. Защо бронята има огъната заради теб. Да, точно. За първи път го виждам между видеото. Дали? За първ път? Да, аз това не го бях. Малкото хора, значи, които го виждат за първ път. Те обиколи всички възможни социални мрежи. Да, и тогава своето мнение. Как? Не, ти си, давай. Аз трябва все пак да спазваме, нали, така, някаква политическа коректност, за да може да записвам още епизоди. Затова ти ще отговоря. Малко сега да продължа. Да. Аз много хубав кадър си намерил като цяло. Аз единственото, което тук се замислям, има между колата, която е в дясна лента, и тази следващата зад нея, която не се вижда в този кадър. Най-вероятно има някаква разстояние, но те карат с много по-висока вероятни от позволената скорост този участък. Да, нали, то в закона по принцип пише, че имат право да, нали, ако да не спазват правилата за движение, при условие, че не създават опасни ситуации. Да. Обаче аз тук единственото, което виждам, а и другото, ако сте забелязали, ето тази кола в дъното, чакай само, че не съм приключил на телевизора, някой даже отбил. Смисъл, което е по-разумното решение, ако трябва да съм честен в момента, да отбиеш, ако минат и олигофрени покри тебе. Те реално от закона, може би това, което ти спомена, си запомнили само първата част, че имат право не се спазват правилата. Да не спазват регулациите на пътя и без втората част от изречението. Сигнализацията си. Това сме го виждали в София, не само с НСО коли, но в случая, нали, да не отклонява темата от тези НСО автомобили, но ето тук, човек. В смисъл, няма никой. Да, изпреваря автомобил. Те, помниш ли, те бяха превозват Ливан ли беше? Коя беше държавата? Президента на Ливан беше, да. Президент ли беше? Не съм на 100% сигурен. Имаш ли интернет да го чекнем? Да, брат, сега ще чекнат и си запълвай. Така авторитетни, тук докато с Тишо говорим за световния мир. И за здравната организация. Точно така, да. И за колонизацията на Марс. Всъщност, бързо Тишо, кажи нещо. Смятам, че между от кадър, който е показал, е следващия, и тук наистина това е доста скандално, защото той е буквално, те се разминават на милиметри огледалата им, така ми се стори на мене, когато пусна. Ето даже ще го дръпна малко напред, докато... Мисля, че ако го пуснеш просто в нормална скорост, ето тук е момента, те буквално са пред челен удар почти. Ако един от двамата е съответно в ляво, който от двамата да е така успял да... чакай едно фремче назад. Ако не е успяла, е понечил да завърти лана леко по-вляво, ще стане доста сериозно. Абсолютно GG. Иначе президента на Ливан, генерал Жозеф Аун.
Окей, но... Това не оправдава нищо, смисъл. Да, просто за да сме коректни Да. в фактите, нали, но... Съм изненадан, между другото. Не изненадан, защото е... Това е като името на рубриката, която мислихме. Да, разочарован съм, но не съм изненадан. Защо биха понечили да карат по този начин на междуградски път? Злоупотреба с служебно положение. И другото, което нали, се оказа нали, след този случай, беше повдигнат въпроса дали всъщност те имат контрол и над светофарите. И се оказа, че всъщност НСО има устройство за смяна на сигнала на светофара. И ще го споменеш този случай, нали, дето беше така в София. Да, по принцип, нали, кмета на район Средец Трайчо Трайков според него твърди, защото сега НСО, разбира се, има друго твърдение, което нали, е тотално различно. Две позиции. Но, нали, трамвай, само да видя къде беше трамвая на Раковска. Трамвая тръгнал да тръгва, в този момент светофар изведнъж се сменил. Нали, не по ненормален начин, изведнъж и трябвало да спре, за да може кортежа на НСО да прелети. Сега, не съм си, нали, окей, ако продължим, ако се върнем на закона, който е, че те могат да нали, не спазват правилата, стига не задават опасност движение, ти спираш трамвай, който е пълен с пътници, който не се знае дали ще може да спре на време, защото трамвай е пая повече тонове от колата. И тези 10-5 секунди, които си спестил, ще кажеш, че са в Кандахар и в момента ги обстрелват. В смисъл. И те всъщност, освен колите на НСО, реално на тези устройства идеята ми се ползват от линейки. Да. И в София мисля, че има 60 линейки, спомням това, което бях чел. Да, точно 60 линейки, които имат тези. Да, и те всъщност могат да се активират самите устройства за дистанционната промяна на светофарите само при пуснати сирени и лампи на самата линейка. Да. Което за мен е оправдано. За мен линейките са оправдани. За мен окей, също и нали, национална сигурност. Но 5 коли на НСО, в смисъл, защо точно 5 и това? В смисъл, странно разпределение е просто. Някой си е поискал и са му дали. Сега му представя човек. Смисъл, странно е ведомствена. Най-забавното е, че пожарната пък нямат. Да. В смисъл... Пожарата няма това предимство ли? Няма такива устройства, доколкото излезе информация нали, в публичното пространство. Да, защото нали, ясно, те също са, колите им са с специален режим на предвижване, но не могат да влияят дистанционно нали, на светофарни уредби. И нали, това е още един показател как има равни, някои са по-равни от другите. Всъщност за този трамвай конкретно не знам дали не съм бил там, не мога и вие доколко съм да кажем. Точно, защото Столична община пък каза, че даже мисля, че разпространиха някакви кадри, не съм ги гледал изцяло, но че светофарът светил червено, тъй или иначе, когато трамваят е бил там, но самия факт, че се ползва нещо такова в такава ситуация, се дава предпоставки. За мен това е важното, че НСО безчинстват в общи линии, създават предпоставки и то не само извън града, ами и в града за някакви такива странни ситуации, които поставят под въпрос, тъй или иначе доста въпросителната ценностна система на тая структура. Даже ето аз намерих видеото. Аз съм го гледал също. Това си го спомням, да. Чакайте само да видим кога ще се появи този минута и 15. Окей, сега би трябвало трамвая да тръгне. Така. Ето този трамвай долу в ляво. Да. Как нали, трябваше да спре баш на кръстовището, извън кръстовището все едно. Ето ги автомобилите. Ето ги автомобилите на НСО, които преминават. Да, ще бяха водени от патрулка, доколкото видях патрулен автомобил. Да. Той в този извънградския път също се виждате първоначално патрулка. Да. Честно казано... Аз мога да върна, ако искаш на ситуацията с трамвая, просто за да видим пак. Те се движат, нали... Колите се движат. Ето тук сега спира, спират. Сега е червено. Сега трябва да е червено на този... Да. И ето сега изведнъж става зелено. Те тръгват пак колите, защото се подвеждат от зеленото, че е за тях. И идва кортежа отзад. Да, трамвай наистина спира няколко метра пред... Да, просто ми струва много кратък този светлинен сигнал, нали, втория точно, който... Ако те наистина са цъкнали устройство за светофарната уредба, ми струва просто, да, наистина... аз разбирам за трамвай, със сигурност е светнало зелено, нали, там неговия светофар, както и двете точки една по друга са светнали,
той тръгва и то много бързо. Той Евота на Ватмана, че е видял, че му свършва светлинния сигнал също, нали, защото можеше да продължи. Основното тук е това, което си говорим, нали, че още един признак просто така на някаква институция, която по-скоро ни се струва нормално да поставяме под въпрос нещата, които прави, отколкото обратното. Нали? Да. Това може би Аз съм напълно съгласен. Важното случай. Интересното е как националната сигурност и отбрана създава предпоставки за... Това е иронията наистина е добра. за инциденти. Тя е национална сигурност за хора от политическия... Сега мен ми е странно да казвам политически елит в България, защото не ги смятам за елитни тези хора. Това са две противопоставящи се... Да не се изхвърляме. Понятия, да. Да, по-скоро за тях е охрана. За нас е възможно за происшествие на пътя. Нали, иска да започнем с тази новина, защото е наболяла и не знам в момента вие какво сте подготвили нататък. Защото знам, че Тишо пак има транспортни теми, които отново са много наболяли. В смисъл, българите много си обичаме колите, мамка. И много обичаме спорим за колите и за начина на движение и за си паркирането. Ключова дума ли чух? Да, ключова дума, подхвърлих. Сега ще дадем шанс на човекът отдясно на мен да изкаже мнението си за кое? Тази ключова дума. За думата паркиране? За думата паркиране. Но преди да дам този шанс, сещам се, между другото, не е директно свързано. Аз ви бях споделил преди няколко дни новина за... И отново казвам, не е свързано директно, но се сетих за много случаи, в които възрастни хора все още правоспособни, т.е. има свидетелства за управление на МПС, се случва да попадат в инциденти, дали заради вече ослабените си реакции и недостатъчното внимание, което отделят на пътната обстановка. И се сетих мисля, че беше 80 годишен шофьор, който е блъснал 78 годишна жена на пешеходна пътека. Защото двамата автомобила, който е бил възрастния мъж, в който се движил възрастния мъж, и този до него, са карали, да кажем, този двулентов път. Единият е спрял, т.е. този по-близко на пешеходната пътека, докато в лявата лента възрастният мъж продължава, за да мине през пешеходната пътека и не вижда човек, който пресича, който тръгва да пресича. Да. И се замислих, естествено може да се случи, не дай си Боже на всеки, но се замислим отново за това колко чисто системата ни какво позволява и какво дали ни трябва да сложи някакъв прак, да го наречем някаква горна граница, или пък трябва да има ежегодни тестове на по-възрастната част от нашите от шофьорите в населението, които желаят да се предвиждат по този начин след 70 годишна възраст, да кажем, или след 75 годишна възраст, защото от организъм до организъм хората са различни. Сигурно трябва да има такива неща, но то не само за тях, и защото генерално ние знаем това имам, че ще му оказа всяка тема. Медицинското за книжка, как си го извадихте от тук? Един лекар ли ви прегледа или повече? Защото медицинските, които аз си вадя, като цяло имат печати и подписи отзад, ама... как да ти кажа, аз личната ми кръстница. Добро вмъкване. Да, идеята е, че това важи и за начина, по който ставаш шофьор. Да не говорим, че и часовете, които са предвидени по закон за кормуване, са крайно недостатъчни. Особено в този за нас, защото тази държава живеем в този град, има естествено много градове, мегаполиси с много по-сложен трафик. Но ето този го кадър, извинявам, че те прекъсвам. Ето тук се случва сблъсък. Даже аз съм даже от две противоположни, моя грешка, значи две противоположни страни на пешеходната пътека. Да. Още по-фрапантно. И тук са укътнали, явно, защото не мога да го покажат. Да, те такива неща режат нормално. Разбира се. От ефир. Но да. Да, не знам, пак казвам, не е вързана директно, просто става дума отново за ситуация на пътя, защото онази беше наистина стряскаща, в които колите на НСО се разминават на милиметри от човека, който беше заснел кадрите. Хората не знам. То е сходното между нещата, които си говорим в транспортен аспект, коли, паркиране, БДЖ или нещо друго е някаква съвест ми се струва така, чисто човешка. Нали? Защото то сеща ми за едно от първите неща, които коментирахме още като тесахме някакви работи за тази рубрика. И този момчето,
не знам дори дете или там, не знам, много млад младеж, дето се беше врязал в автобуса, нали, в София и че нали, току-що взел книжка и вече съседи колко си фиша. Нали, то точно това, че... В рамките на месец имаше някакви. Да, 2 седмици дали не бяха. Да. Много е нисък прага, нали, всеки да стане шофьор. И което, да, аз съм за това да има тази възможност, обаче е с необходимата подготовка. Тези часове за кормуване, защото аз гледах за книжка за мотор. И някакси на мен отвътре ми дойде, защото гледах, че имаш пак 20 часа за кормуване и аз съм такъв, предвид, че мотор, кара ми се мотор, защото ми е така интересно ми е, нали, искам да карам, обаче пък в същото време, нали, искам да живея. И викам поне да се науча ли да хода карам само на писта и на мен отвътре ми дойде така да се запиша. Имаше разни школи, предлагат по-продължителни курсове, примерно с 40 часа вместо 20, което е двойно от това, което се иска по закон. Много по-добре, защото даже според мен за мотор трябва да са повече, тъй като там много повече самата мускулна памет трябва да работи. Да се научиш мотора. Как да контролираш мотора в завой и тем подобни, но просто идеята ми, че трябва да ти идва отвътре леко така, може би първо твоята безопасност и след това продължение. Чрез твоята да пазиш. Да. Чужата. Ако можеш. Да. Абсолютно. Та нататък? Или за паркиране ще говорим? Аз съм за или не? Да, абсолютно исках да кажа, че за това може да оставяме колите къде? В зоната в Хаджи Димитър от юли 2026 година. По-скоро вече не може да ги оставяме там. Аз ще мога, защото по адрес там ще си плата 300 евракиса. Не бе, не е ли по-малко бе? Как 300 евро? Беше ли 300? Пропаганда спредваш, стига. Как бе? От 120 лева в момента зеления винетен стикер, който е за паркиране в зелена зона. Лева. За момент. Да. Не съм проверявал колко. Това на колко ще се равнява в еврова стойност. По 2 според мен шеше. Което, нали, то го пишеше, бе. Мога ли само докато си търсиш да вметна нещо, което много ми направи впечатление? 100 евро, да. За мен в момента е най-малумното време да умножиш зоната по 2. Защото това са всичките опорки на Възраждане в момента, че цените ще стигнат двойно, се сбъдват ненарочно. Но това е малумният момент, в който да го направиш. Край на изказването. Така е, съгласен съм с това. Реално то трябва да се случи. Според мен, на начин по който се случва, съм съгласен, че подкрепя точно тези опорки, че еврото значи по 2. Но да. Това е много... Трудно ти да продължиш. Какво да кажа? Възраждане бяха прави. Ето, това го чухте го за първи път в тъжава. Възраждане бяха прави. Сега ще го извади Влади от контекст, ще пусне рилчета с това. Със сигурност. Не, виж, всеки го е казал поведнъж, така че всички носим отговорност вече. Винетният стикер за живущи в синя зона става 150 евро, а в зелена 100. Така че от юли 2026 година и аз ще съм първо качество човек, живеещ в зелена зона. Това е добра асоциация, която правиш. Дали всъщност е нормално и очаквано, разширявайки зоната, повечето ползи, които ще се акумулират от това нещо, хората да ги осъзнаят и да разберат, че всъщност, ако след като предявяваш, че живееш в централната част на града, не да плащаш, защото живееш там като такса, а да имаш и свободата, поне така бяха някои изказвания, които срещнах. Мисля, че беше включително и в интервюта на заместник министъра по транспорта, заместник кмета по транспорта на София и на Васил Терзиев, мисля, че това ще успокои обстановката, именно няма да има борба за места, а ще позволи, защото не във всеки един момент дори винетните стикери да са по-малко от места, да са повече от местата, позволяващи спиране, не във всеки един момент всички автомобили ще бъдат спрели в дадения квартал и ще бъдат позиционирани там. Да, зоната ще реши... проблемът, според мен е... Това със зоните ще реши... Идеята е да реши проблеми с паркирането и като цяло своеволята по зелените площи и не само на градинки и да намали трафика в центъра на града. Също така задигането на цените и потенциално въвеждане, дето бях говорили за червена зона, но... както за всяко нещо, може би 10% от нещата, хората просто не вярват, че парите ще отидат по предназначение. С хората, с които си говорих, са окей това да се случва, отваряйки скобата, която Влади спомена, нали, че
кофти тайминг просто. Кофти тайминг, нали? И трябваше по-да... Не бе, да го бяха умножили по 1,5, по 1,8. Да не е точно 2. Да, нещо различно. Или повече да бяха говорили за това като цяло, или малко да бяха изчакали. То не са си говорим малко да бяха да еди какво си, и те неща не са толкова лесни. Аз съм съгласен за това, че дойде с невиделица обаче. Да, в едно от сайтите, които прочетох, определено се възприема от управляващите, че не са направили достатъчно ясна и достатъчно кампания, която да унагледи, да информира хората предварително и сякаш изискват от тях предварително средства, в които да се вложат или поне по план, както прочетох, около 60% от средства за паркиране ще отиват за инвестиции в кварталите с зона тези. Да, хората не го вярват. Но като цяло информационните кампании, ние сме говорили в други проекти на канал 4, информационните кампании за каквото и да било в София и в България са изключително слаби. Това е много, много слабо звено в и местната, и държавната власт. До някъде, може би, и умишлено при някои министерства или институции, при някои просто защото нямат умението. Не съм сигурен. Едно от двете е според мен, понякога и двете може би. Но информационните кампании са просто слаби и не успяват да информират хората. И това е кофти, когато нещото, което се случва, самата промяна всъщност е по-добра перспектива дългосрочна. И от това, че за всички такива случващи се неща, информационните кампании липсват или са много слабо изпълнени, бедстват и такива идеи, които са добри. Сега дали тази зона в случая ще реши всички проблеми, тя ще почне да събира средства, дали ще реши проблемите, ще разберем след години, ако ето мен ще ми сложат зона, аз съм в моят квартал, и там искам да видя кога ще почнат да градат някакви паркинги. Това е също май, извинявай, Тишо, точно... много кратък коментар. Това също се проблема, че начинът, по който е представено, се говори само как ще трябва да се плаща повече, но няма нищо конкретно за това дали ще бъде построен нов паркинг, дали ще има повече места за паркиране, защото същите места за паркиране просто вече са платени. Има обещания. Които са... Които може да се изпълнят този път, може и да не се, но ние по презумпция сме, нали, че няма да се изпълнят. Имаме негативно усещане, че може да не се изпълнят. Спрямо цифрите, това, което сочат, 110 милиона лева се очаква да бъде годишния доход от новите паркоместа в разширените зони, което ще позволи, или поне, както ти спомена, дали ще са нови паркинзи или ново осветление, тротуари, преасфалтиране на улици. Тоест цялостно ще влезне, тези средства ще влязат не в ЦГМ, а в районните общини. В районните общини, които ще имат шанса да коригират инфраструктурата. Мисля, че е идеалното време да си основеме на строителна фирма и да... между другото, мен ми стана интересно и намирам тук една новина от 2021 година, която сега ще покажа. Колко струва построяването на един паркинг. И нали, това е от 2021, така че може да променим за инфлация и така нататък, но София ще строи паркинг за 4 милиона до NV Tower, което... На Гемен Димитров. На Гемен Димитров след това. Да. Което означава, че за 280 места са 4 милиона, което означава, че с тези 110 милиона на година ние можем да направим много паркинги. Нали, това са много кръчмарски сметки. Просто ми е интересно чисто перспективно как изглеждат нещата. Абсолютно. Това е много хубаво, между другото, така, много добра цифра. Изваждаш точна цифра, която поне тогава е била дадена. И дори да са 5 тези милиона, нали, тези средства, които се отделят за един по-голям или многоетажен, подземен. Имаше, отново бях поручил някъде за проблемите, всъщност отново относно исканията за подземни или надземни. Подземните вече се, така да се каже, вече опитват да подплатят нали, ненаправата на такива потенциално, с това, че отдолу имаме културно и архитектурно богатство под земята. Много квартали нямат. Но това какво е? 280 места, 4 милиона лева. Какво са това? 25 паркинга основно. 20... Които в 12-14 квартала са това са... два. На мен се струва малко даже, хора. Не знам. Малко. 25 паркинга по 27, айде по 280. Колко това са? 7, не знам колко са точно, аз не мога да смятам. 7000 нещо и 500, да речем, може би малко отгоре. Места, примерно. Места за автомобили. Струва ми се малко 7500 условно места за около 110. Чакай, на мен е интересно да видя колко места липсват. Има ли някаква направена статистика?
Може да го провериш, нали, но да кажеш, но докато проверяваш, мога да ви кажа пък нещо готино. Кажи ни. Сега е момента. Тишо ми беше разказал при време, че бойкотирал мобилните оператори. Нали, така беше. Не искаше да си говорим по телефона. Можеш ли ми припомниш защо? Сигурен си, че беше така историята. Така беше. Аз опитвам да се сета реално наистина, но тогава имаше... За цените нещо увеличението и индексацията. Точно така или иначе. И всъщност няма нужда това да те притеснява вече, защото... Вау! Ето това беше... Успя да ми подложиш много добре за тази реакция. Да, нали, изобщо не изглеждаше изкуствено. В общи линии край на хорора от индексацията на цените. В смисъл, те ще продължат да си ги индексират със сигурност. Да. Или може би интересно ме да видя какво ще измислят сега. Защото нашите мили депутати приеха закона за изменение в закона за електронните съобщения. Като второто четене мина сега през ноември съвсем наскоро. Първото беше юни месец. От юни до ноември месец. Влади, колко месеца са? 5-6. Да. В момента правя 3 неща едновременно. Не съм сигурен защо го правиш. Питам, защото бюджета за 2026 година бяха дали 4 дни за обсъждане, докато този закон за мобилните оператори, нали, както ти каза, почти толкова месеци, нали? Повечко са 8. Между първо и второ четене. И реално, ако оператор вдигне едностранно цената или промени условия по срочен договор, можеш да прекратиш без неустойка. И имаш 2 месеца от уведомлението да заявиш отказа, като договор се счита за прекратен от дата, която оператора получи самото, нали, уведомление от твоя страна, като потребител. Целта е тази мега дразнеща практика да индексират цените всички. Дори ако го правиха едновременно, нямаше да се ядосвам толкова, но те го правят един след друг и ако ползваш различни услуги на мобилен оператор, нали, нещо, или имаш интернет на друг оператор или нещо, както аз съм в случая, мобилният оператор е Iettel, Viva.com ми е кабелната интернет. И в общи линии, като се индексират цените и получаваш през някакво време в началото на годината. Здравей, дигнахме цените, а всъщност не ти предлагаме нищо ново. Но в общи линии това вече няма да е така. И другото, което е, всъщност те имат ли право сега с влизането на еврото там за определен период от време да не си променят цените? В смисъл, задължение ли са? Би трябвало до това, което си говорихме в един от предните епизоди, за бизнесите и промяната на цените, трябва да е... Те реално всеки има право, но трябва да е обосновано. Какво ми даваш повече, нали? Да. А какво значи обосновано вдигане на цените? Не мога да дай ми повече мегабайти или да знам. Да. Но това с мобилните оператори просто е готино, защото много дълги години са кофти тези хора. Защото не ти предоставят разбивка на разходите им, че са увеличили, за да оправдаят увеличението, нали така? Да. Ако го правеха? Така ще се чувствам спокоен поне. Те за мен са едно стъпало над бързите кредити, но не повече. Те са много кофти, като примерно ако натрупаш някакъв дълг към тях или нещо не прочетеш, което разбира се, като подписаш някакви неща, то си е твоя отговорност, ама не винаги се случва. Ситния шрифт е. Да. Просто тази коварна практика към потребителя, нали, да го поизмамиш леко, ако можеш, като телеком, това е... нали, дращото е, че после към ЧСИ-та префърлят, нали. Да. Някакви съдебни изпълнители те гонят хората за, примерно, преди години сметки, планове и така нататък. И въпреки, че по закон те имат давност, мисля, че беше 5 години, 5 години или даже не го бяха смъкнали по-малко на 3, да речем 5 години, има ЧСИ-та, които и след това си пробват късмета с хората и имате... На мен ми се е случвало, между другото, имах лупски номер, МТЛ, като бяха едно време. Човек! Да, и съм извънели, а това е било, нали, при повече от 10 години. Това е 15 години поне. Да, като съм бил на 17, нямах 18, не мога да сключа договор сам. И там с майка ми беше и, нали, те ти вписваха договора тогава в ЛУП, нали, по, не знам, някакъв легален начин, нали, са го правили, да фигурираш, нали, все едно, ето аз съм голям, имам вече номер албала. Въпреки, че е вързан към основен да, въпреки, че друг, смисъл, аз нямам право да сключа договор в случая, защото съм под 18. И ме бяха търсили за това и аз им казах да
се разходят в градинката наблизо, нали? Защото това са някакви крайни глупости към как така ме търсите мене за нещо, което аз дори не съм подписвал. Спомням си го този случай, защото ние си говорихме за него. Ти тогава ми сподели. Да. Години Аз по-късно. консултирах с адвокати и така нататък и те ми звъняха пак и аз им казах, че ако продължават да ме тормозят, може да очакват обаждане от моя адвокат. Точно така. И не ми извъннаха повече за това. Но да, това е една позитивна новина в нашата рубрика днес, за която не можем да кажем, че не сме изненадани, но сме разочаровани. Да, не е валидно. Не можем да го кажем. Не е валидно твърдение. Приятно изненадани сме. Да. 4 епизода, първи път. 25% успеваемост. Това е в рамките на 2 месеца. Това не работи така процентите, шефе. Добре. В номиналния, аз в номиналния така... Да, което ме посеща, между другото, ти така съвсем несъзнателно ми даде отново думата, така че пригответе следващите 40 минути, пак само ще говоря. Разликата между 2% пункта и 2%. Знаем ли каква е? Сега новината за бюджета ли искаш да пусна или не съм сигурен този 2 кил на къде ми е вод? Питам, знаем ли каква е? Так му исках да се включа с нещо, но сега ще чуем 40 минутна плеяда за бюджет. Готови ли сте, момчета? Винаги сме готови. Не, може нещо друго да си говорим. Монетарната и фискалната политика. Давай смисъл, значи 2% и 2% пункта. Да. Да, е 2% пункта, нямам представа също така, но трябва да ми кажеш. Защото аз четох доста неща, защото пак става въпрос, ние говорихме вече за бюджета, обаче аз така имах близка среща от третия вид. С бюджета ли с кого? Бяхме седнали на маса и си говорихме за политика. Колко ненормално за нашите ширини. Да, преди това цял ден бяхме местили едни кашони и чували и куфари и вечерта какво да правим друго? Ръки и салати и политика. Да. Това не е нормалното нещо за съботен ден. Да, абсолютно, човек. И се заговорихме с един познат за протеста като цяло. И викам това, впоследствие се като преспах, нали, вече не бях толкова ядосан. Си към това ще е топ да си го обсъдим в подкаста, защото и ние генерално, и Влади естествено правили много епизоди за правата, които имаме. Едно от тях е било правото на изразяване на мнение, свобода на словото отвъд медиите, нали, това да изразяваш мнението си и да казваш нещата, които мислиш и да имаш свободата да го правиш, когато, нали, не говорим за някакви тъпоти да говориш, логически обосновани. Някакви адекватни работи. Да. И включително и правото на протест, да изразяваш гражданска позиция. И заговорихме с този мой познат. Той беше много така... експресивен? Да, може да използваме тази дума, но тезата, която имаше той е, че този протест, който се случи в миналия четвъртък, понеже в момента записа не случва в понеделник като ден, в четвъртък миналата седмица беше протестът. Той Саша има в сряда. Даже във вторник т.е. утре е блокирането на парламента. Да, защото аз подписах и петицията и ми пратиха, че и сряда ще има за това. Може, да. Но първи протест с прасето пред там президентство, Министерския съвет и партийния дом, нали, триъгълника на властта. И също говорихме и той каза, че това не е срещу бюджета, е политически протест. И аз съм такъв, те всички протести са политически, нали? Но всъщност говорихме си, той е съгласен с това, че бюджетът не бил окей и че нещата не са окей, обаче това да ходиш на протест въобще не те прави мъж или активен гражданин, защото ако нямаш искания, конкретни искания. И той не вижда такива конкретни искания. И типично по български и балкански щепкахме се за едно единствено нещо и го обсъждахме в продължение на 2 часа. И така не можахме да се разберем, защото някакси той се беше фокусирал много в нещо, което наистина се тръби повече отколкото трябва. И с това съм абсолютно съгласен, за увеличението на заплатите в силовите структури и МВР. Това е така. И някак си виждам, че размива възприятието на хората за какво е този протест. Нали, освен на прасето Касичка, дето и го бяха напръскали с спрей от част от управляващите срещу част от опозицията. Какво? Чакай, what? И прасенцето от другата страна в чиста форма. На най-горе ляво снимката, ако цъкнеш.
пише Асена не е гей. Това е очевидно насочено към нали, Асен Василев. Очевидно е написано Асена, за да не е Асен. Да. И така нататък. И това от ДПС, не знам кой депутат го беше написал, не му помня името и той е нерелевантен като цяло. Защо му помня името? Той е много странен вагабонтин. Се тая. Както се казва на английски inconsequential е неговия existence. Yes. С този познат, нали, си говорихме и изчепхме за това за МВР. И всъщност на масата имаше още един поддръжник на симпатизант, на човек гласувал за ППДБ и като цяло проевропейски насочен. И примерно той пък смяташе, че не трябва да се вдигат заплати на МВР, докато аз пък също съм в такава политическа насоченост, но пък му казах, че аз съм за вдигането на заплатите на такива публични длъжности, полиция, лекари, пожарникари, ако обаче имаме вяра в тези структури. И спорих някакви такива неща и всъщност това, което да кажа за двата пункта и да ви питам вас дали сте изпали в такива ситуации, какъв им беше то реалити чек, нали, сблъсъка срещу третия вид, ето ви казах. 2% пункта става въпрос за увеличаването на осигуровките за пенсионния фонд. И всъщност в проекта се предвижда увеличаване на вноската за фонд пенсии с 2% пункта, което и аз като четох в началото беше, нали, подмина го веднага, защото е супер лаишка и съвсем човешка, нали, грешка. Викаш си 2%. 2%. Всъщност не е точно така. Става просто за различни ставки, нали, спрямо парите, които получаваме и за някой това ще е до 10% от януари 2026. И в изгледахме живото за първ път много време, цяло интервю в Нова телевизия. Wow. В Здравей България, мисля, че беше рубриката. Ще кажеш конвенционалните медии. Да. И всъщност това, което се предвижда като, нали, увеличение от 19,8 на 21,8%, но идеята е следното. Процентния пункт е разлика между 2% стойности. Тоест, ако нещо се увеличи от 19 на 21%, нали, това е увеличение с 2% пункта, но самото увеличение не е 2%. Защото, нали... Да, защото то е... Увеличението е... Да, кажи. Не, поне както аз го разбирам, то не е да увеличиш 100 лева с 2% и да получиш 102 лева. Ти, например, 100 лева си взимал 20% от тях, тия 20% стават на 22% и това е тотално различен начин се смята в последствие. Да, всъщност увеличението за това достига, нали, до 10%, защото 2% от 19% са 10,5% увеличение. Двата процентни пункта, защото от 19 стана на 21. Нали. Особено като в момента, нали, моментът и стойност е 19, новата е 21. И рано когато държавата дига с 2% пункта, това значи около 10% повече осигуровки за работещия и за работодателя. И за всеки човек с заплата от 3000 лева нагоре, това е тежест между 90 и 160 лева на месец. Great success. Като аз съм си направил труда да калкулирам за 3, 4 и 5 хиляди лева нето, умишлено тези суми, нали, но за 3000 лева сега осигуровките се изчисляват, нали, на база текуща ставка. Ако вноската се увеличи с тези 2% пункта, работещият в случая ще плаща, момент само да не объркам точната сума, ще плаща, бързо запълнете с нещо, да казвам, около 60 лева повече на месец. При заплата 4000 лева около 80 лева повече на месец, при заплата 5000 лева около 100 лева повече на месец. Това е за, нали, фонд пенсии, отделно от осигурителния прак. Като осигурителния прак, само ще кажа сумите, за да и да стигна най-накрая до точката, която исках да ви питам. Казах 40 минути, сме доста по-кратки от 40 минути, нали? Доста добре, абсолютно. Да. И пак съм извадил 3, 4 и 5 хиляди лева нет на заплата, ако говорим за осигурителния прак, нали, който се вдига и ще бъде 2352 евро. Максималния осигурителен доход. Той в момента горе-долу е толкова, то не се вдига много. Не, 2352 евро. 4750. В момента беше 3900, мисля. Така, не беше ли пак 4750? Окей, значи аз съм 950. Да, и за
3000 лева нето заплата, нали, това е 3850 лева бруто горе-долу. За работника допълнителната тежест става около 62 лева на месец, което е 750 лева на година. За работодателя 85 лева на месец, около 1000 лева на година. Да, той винаги плаща по-голямата част. За държавата това са 150 лева на месец от човек. При 3000 лева заплата. И какво ще ги правим тези доходи? Да, при 4000 лева нето съответно скачат малко повече от двойно, защото вече прекачваме този прак, тъй като е 5100 бруто, но нататък, нали, нагоре 165 лева за работника на месец, което е около 2000 лева годишно. За работодател 230 лева на месец повече, което е 2800 лева годишно. И общо около 400 лева на месец взима държавата, нали, от смяната от покачването на това. И всъщност това, за което започна да разказвам тази история, че аз се сблъсках с... проведох един разговор, който не можах да... Ние с този човек не можахме да се разберем, защото аз говорех, нали, че отвъд това с МВР има много други неща, които ни дразнят. Той е реализиран професионално, има бизнес, т.е. плаща заплати и реално тези промени в бюджета ще му кажа да влияе много повече, отколкото на нас, да речем хората, които работим за заплата. Индивидуален служител. Точно така. Компания с 50 плюс служители. И говорихме и в общи линии аз чувах... В началото бях доста по-отворен, след това може би аз малко се затвори, защото чувах опорките изказвания на ГЕРБ, които съм свикнал. Всичко се връщаше към ония 9 месеца, в които ППДБ са управлявали, обаче без, нали, това, че беше четворна коалиция и това, че не бяха пълни 4 години, те какво са направили, що не са оправили държавата и така нататък. И аз викам, на теория си прав, ако бяха управляващи наистина сами, с пълни 4 години и ако не бяха направили нищо, аз щях съм първия, който ще да се откаже от тях и нямаше го съм никой повече. Но не стоят точно така нещата. И всъщност стигнахме до там, че освен тези неща за МВР аз бях очуден и го питах кога за последно си излязал да си изразиш гражданската позиция. И в случая бюджетът засяга теб много по-пряко. И аз осъзнах как системата на ГЕРБ, колкото и да е със сигурност в много аспекти, ГЕРБ като партия е помогнала на това България да се намира където е в момента. Това никога не съм го отричал. Смятам, че е глупаво, нали, да се отрича, защото те управляваха години, в която влизахме в Европейския съюз и след това, че има много корупция и също не го отричам, но аз смятам, че има много адекватни кадри в тази партия. Допринеси са по някаква форма. Със сигурност, да. И с този човек, в крайна сметка, освен, нали, липсата на изразяване на гражданска позиция като протест, ние тотално се сблъскахме и мен ми стана кофти отвътре, защото аз възприемам хора като него, като хора, които имат възможността да... коя е правилната дума на български, която да опише това, което искам да кажа, то не е да подклаждат, а да... събуждат, може би. Да събуждат, но и не само и да се грижат за средата, да я поддържат и развиват средата на граждански активизъм. Защото това е човек с бизнес зад гърба си, очевидно, нали, има опит и успехи. И дори само хората в неговата фирма да го гледат като модел за подражание, това е достатъчно, защото един човек не е нужда да промени 1 милион души. Ако промени 10 и всеки един от тези 10 души променят други 10, нали? Добри пример. Всъщност да даде този един добър пример, който след това постъпателно да има... Да, просто да стане, нали... Верижна реакция. Да, верижна реакция, точно. И за това ми стана... кофти ми стана наистина отвътре, защото и на следващия ден се събудих с това как тази система на ГЕРБ е хванала за топките българския бизнес и заради това, че някога си е дала някакви възможности да се случат поръчки, държавни или други, след това хората живеят в някакъв страх или дори да не е страх осъзнат, то по-скоро мисленето им е така промито, че всичко останало, което потенциално може да разклати този странен еквилибриум, ако дори мога да нарека така, просто е мега плашещо и абсолютно трябва да се отхвърли. И това ми беше мега странно. Ми е любопитно дали вие сте изпадали в такива ситуации и как ви се струва това, което ви разказах, защото ние включително споменахме и случките покрай Благо Коцев, нали?
за Варна, защото... Които може да обсъдим после, ако искаш. След това. Да, Влади. Ти ще давай, аз днеска много пъти взех думата. Не си мисля, точно споделим. Не, давай смело. Ние си говорихме с тебе за този сблъсък на виждания, да го наречем сблъсък на виждания, защото ти спомена, че не сте си повишавали тон, всъщност е била една Не сме се били пред блока, нали? За щастие не се е стигнало до такава балканска свада. Смятам, че това е нещо, което е като... този човек е много като него, най-вероятно, с добре изграден бизнес, но изграден на една такава, да не наричаме лоша основа, но изграден на една основа, която не ти дава възможност при каквито да са различни от този тип на поведение, от този тип на управление способи и възможности, които излязат, ти оставаш глух и ням за тях. Всяка една промяна, която потенциално дойде на ум на този човек и на който да е друг човек, вероятно, както слушам историята, тя минава през ситото на това мога или това не мога да си го позволя към този момент. Тоест аз нямам пълната свобода да направя промените, които искам, до някъде, да не го наричам, не знам дали мога да го нарека зависимост, но може и това да е правилната дума, ментална зависимост от всичко, това със сигурност, да, смятам, че си прав. И всичко, което ще кажа в публичния домейн или в сферата, всякакви изяви, които този човек може да има и изказвания, ще са, да не са строго мониторирани, но са със сигурност проследявани. Особено ако са в едни такива специфични сектори, където, както спомена, него може да не е такъв, но има много сектори, които са доста повлияти от обществените поръчки. И със сигурност. Там е малко пипкава ситуация. Ние сме го засягали темата и в предходния епизод, мисля, че беше и в първия даже, за такъв тип дейности и преднамереността, с която се решават този тип, се отсъждат кой търг, кой ще получи, кой търг от проведените. Така че аз ще да кажа любимия ни слоган: разочарован съм, но не съм изненадан, защото вероятно много хора са така и това е, ето ти ни разказваш, сблъсъка си с реалността. На една средна, по нашите стандарти, компания, малка към средна бизнес, който им случват нещата, вършат си каквото трябва да си вършат, имат вероятно щастливи и задоволени клиенти от гледна точка на продукта, който те имат и който успяват да материализират на пазара. И в същото време обаче рестрикциите, които са поставени, са прекалено много, вероятно за някои бизнеси дори да могат да просъществуват в бъдеще, за да могат да се адаптират към новата среда. То е някакво много странно, както казах. Това е такъв изкривен еквилибриум, защото те продължават, примерно, факта, че гласувал е за ГЕРБ, откакто се помни. Факта се казва, че за първ път се чувства разколебан, нали? Което аз го приветствам като твърдение, но съм такъв просто, след като толкова много време от него да се замислиш дали да гласуваш за ГЕРБ, значи закъснял си. Със сигурност си закъснял, но просто така се почувствах в този разговор, че не мога да... Не знам дали се е случвал да... Ние покрай подкаста не само, нали, четем много новини и той какво казал, он какво казал, Свободна Европа, сега медиа по чуждестранни издания, нали, Reuters, Bloomberg и каквото още се сетиш. И отсреща стои човек, аз за първ път може би се сблъсках с човек, който почти сляпо вярва в убежденията си и, нали, хвърля точно тези типичните нали, упорки, както ги наричат тези, от типа на ПП като управляваха, нали, 9 месеца и нищо не направиха. Нали, ето при Асен Василев, защо не протестирахте тогава, като Асен Василев, нали, вдигна праг на осигурителния доход, което, нали, се случи тогава. Нали, защо сега? И, нали, точно тезата беше основно, че това е политически протест и все едно не е морално така да се представя този протест, защото няма искания. А искания протестът има, нали? Те са описани от това. Ние сме ги коментирали в пуснете си, между другото, интересно. Кой беше епизод подред, Влади? Това е четвърти в момента, значи в предния епизод, да. Мисля, че беше, да. Пуснете си го и там ги обсъждаме с конкретика самите
масово се смята за неадекватни промени от целия почти публичен сектор, изключение на управляващите, нали? И някои синдикати, което също ми беше смешно, че сме в ситуация, в която частният бизнес изглежда се застъпва за the average Joe, както се казва, нали, нормалния човек, а пък синдикатите казват, всъщност това е възможен бюджет, нали? Трябва малко да се пипне, обаче синдиката, чиято работа не е да подкрепя държавата, я подкрепя. И аз бях малко така същисан. Да. Аз между другото имам много интересно нещо за една от новините, които исках да коментирам, че България, Унгария и Гърция са с най-ниските заплати в ЕС. Знаех си, че но ето, тук имаше едно изречение. Боде отчита факта, че в частния сектор скокът за заплатите е 12,8%, а в публичния е 14,6 на 100. Противоречи на икономическата логика, средната заплата в обществената сфера и без друго е по-висока. В смисъл, в публичния сектор се дигат повече заплати, отколкото в частния, което наистина е странно. Странни са, да, и аз, нали, колкото можах, нали, адекватно си представя гледната точка, опитах се да се срещам някъде с този човек. Със сигурност аз съм бил в някои отношения като конска пац, защото всеки човек е, нали, ограничен от собствените си разбирания и схващане. Няма как да сме абсолютно отворени към всичко, но се опитвам да допусна, нали, и други, да разбера други гледни точки, но просто беше ми наистина интересно, но и странно спускам с неща от типа, нали, дефицитът на бюджета на Асен Василев също, нали, са били супер високи, защото говорихме за това как се планира дълга от брутния вътрешен продукт, нали, да има десетки милиарди дългове в следващите 3-4 години. И, нали, тогава той също бил дигнал данъците и, нали, нормална проверка, нали, показва, че, нали, ключовите данъци тогава с бюджета на Асен Василев не бяха дигнати. Сега данък дивиденд, който се увеличава, осигуровките за пенсионния фонд, нали, и всъщност това видео, което ти беше пуснал за хората, които ни гледат в YouTube, препоръчвам да го изгледате в блока на Здравей България, защото говорят как всъщност обещанията на управляващите, че не се дигат данъците, всъщност не са верни. Просто отделете си, ако имате 30 на минути, то мисля, че е толкова, да го изслушате, докато се возите към офиса, прямо в метрото. В който ще плащате по-големи осигуровки. Точно така, да. И някакви такива опорки, нали, се сблъсках и които, нали, ти тръгваш да бориш, обаче то си трудно е да обориш, нали, човек, когато толкова сляпо вярва в тези неща и включително неща от типа на когато беше ротационното правителство на Денков и трябваше Мария Габриел да стане, нали, че ПП-ДБ тогава, нали, са прецакали нещата и, нали, заради тях не е станало. Което пак е доста популистко изказване. Всъщност това, което се случи и което беше първично достояние, е, че, нали, те са направили са ротацията и Мария Габриел излиза и ГЕРБ излиза с предложения, които тогава ПП-ДБ казах, че не са били обсъдени с тях. И те свалиха, нали, там доверието си от правителството официално, нали, което конкретно нищо не прави законово, нали, но просто казва, че не вярват вече в това, защото предложенията не били обсъдени с тях. И някакви такива неща се сблъскват и се замислих колко е тъжно до някъде, но и в същото време как ние много трудно бихме могли да се разберем и колко е трудно се разберем помежду си някакви хора, които смеят да твърдят, че имаме някаква грамотност, интересуваме се от неща. Хора, които се развиват професионално, някои по-успешно от други, разбира се. И просто ми стана това, затова ви питах и затова го коментирам, защото въпреки че обсъдихме бюджета в един от предните епизоди, аз се чувствам и в момента като че не сме свършили нищо с това обсъждане, защото провеждайки този разговор, в продължение на 2-3 часа сигурно говорихме, той казва нещо, аз казвам нещо, други събеседници на масата казват нещо и ние не можем да стигнем един до друг. И се замислям когато това е невъзможно на тази маса, какво очакваме за колко си хиляди души, стотици хиляди подкрепящи една или друга партия и като цяло в държавата и как очакваме нещо такова изобщо да случи адекватно, когато, нали, ние не сме икономисти и те ни свърлят с някакви детайли за бюджета и ние по-малко от половината разбираме. И как очакваме, не знам, аз според тебе, извинявай, че прекъсвам този ред на мисли, има ли този протест, който се организира, тази петиция, въобще има ли смисъл от тях? Ще променим ли нещо с това? Чувствам се малко, не обезверен ми такъв, по-скоро замислен, това ли е правилният начин, защото за мен правилният начин би трябвало да успява, нали, да успешно да достига до
хора като този мой познат, който ти споменах. Хора, които имат възможност да живеят един доста добър живот за стандартите на България. И това как се постигнали са нещо. Точно това, което се замислих, че може би това е нещо, което по някакъв начин трябва да му отделим ресурс като време и мисъл, за да помислим как може да стигнем до тези хора, защото това са хората, които трябва да почнат да променят тяхната среда и имат по-така голямо влияние по една или друга причина хората около тях, нали. Ако някой ти каже, че може да оправи света, нали, изведнъж, това е или, нали, булшит, или глупост, или политика. Но можеш да оправиш човек по човек, по човек по човек. И някак смятам, че ние какво сме ние? Ние не управляваме, нали, но хората, които вярваме, че нещата, които се случват в държавата, не са окей, не успяваме да стигнем до тези хора, до които реално искаме да стигнем. И това много ме бъгна от целия разговор. Защото просто нямам отговор на този въпрос. Ти виждаш потенциал, както да спомена, той да бъде един спусък за тригер, тази хубава българска дума, за позитивно влияние, както спомена на всички около себе си, но няма чуваемост в комуникацията. Това разбирам. Да, просто ние се сблъскваме с тези опорки. Аз колкото можах опорих. Някакви, разбира се, аз не помня конкретни проценти и така нататък. Винаги мога да влезем, дори като си говорим, да влезем да правим нещо в интернет. Но идеята е, че и това не беше само за бюджета. То прерасна и в това за благо. Чисто идеологическо. Да, чисто идеологически. Нали, той каза, че подкрепя, нали, знае, че това го засяга при бюджет най-много него, като плащаш данъци, нали, очевидно, защото плаща заплати на хора. Но то се премести и към това. Накратко обсъдихме и за Благо Коцев в случая, нали, че според него този протест пак няма конкретно искане, защото бил под надслов свобода за Благо Коцев, а трябва да бъде под надслов да няма репресия срещу Благо Коцев. И аз се опитах да разбера каква е разликата за него между тези двете, защо надсловът е толкова важен. Да. Не успях, честно казано, защото и той самия разбира, че това е репресия, което се получава политическа, но твърдо заяви, че смята, че трябва да бъде съден. И аз съм такъв. Окей, аз не мога да преценя дали трябва да бъде съден, защото на база разследването, което се случи, нали, това, което единствено остана е, че той е знаел за съществуването на, нали, организирана престъпна група. И имаше някакъв депутат, нали, в София и затова преместиха делото в София. След това ВКС се произнесе, нали, наскоро, че трябва да отиде обратно във Варна и, нали, отива обратно там. И той, преди да започнем подкаста, видяхме новина, която той днес се пристигна обратно и ще гледа делото, може би утре. Точно така. Да, ти го забеляза като новина. Но идеята е, че аз зададох един много прост въпрос, който ме мъчи, честно казано, колкото и клиширано да звучи, понякога нали, не заспивам от това. Мен много ми пука за средностатистическия човек. Нормалният човек, обикновеният човек, Влади знае, че много мраза това словосъчетание, нали? Обаче, нали, това дето казах The Average Joe в англоговорящите, нали, страни, защото Благо Коцев, бизнесмен, човек от една от партиите, нали, ППДБ, и всъщност се случва така, че някой някъде вдига телефона и този човек влиза в ареста за 4 месеца и отгоре може би вече. Без да е разглеждано нищо по обвиненията му. Да, след това се, нали, приключва разследването и те продължават да го държат седмици още в ареста, защото първоначално държаха с идеята, че може да попречи на разследването среди правомощи, като има като кмет. Това приключи и те продължиха да го държат в ареста и отвърляха, нали, исканията на неговата защита да го пуснат под домашен арест или да го преместят съответно да не е в София. И това, което зададох като въпрос на мой познат, беше: щом това се случва на такъв човек, който е публична фигура, нали, не е случайен. Тоест, не е като нас, нали, без да омалважавам това, което сме постигнали в живота. Не, ние сме average Joe в сравнение с него. Като възможности, абсолютно да. Защото нямаме бизнес, който генерира без значение стотици хиляди или милиони и така нататък. Нямаме този нетворк и тези контакти. Ако случи нещо такова, ето сега, примерно, дойдат при Влади и те арестуват, аз и Тишо не може да звънем на някой с влияние, разбираш ли? Да се някакво момчета, моли само да го извадим. Да. И самия факт, че случва нещо такова с такава публична фигура, и тук кмет на един от най-големите градове в България, без адекватност, мен лично ме плаши. И го попитах този човек: окей, ти
си казах му, викам, ти извличаш някакви дивиденти от бизнес гледна точка, заради това, че ГЕРБ са на управление. Работиш по-лесно с тази администрация, все така какви са. Не знам и не ме интересува на нещата неговия бизнес, но на база начина, по който реагира към правителството. И съм такъв, какво става, ако в даден момент засегнеш някой, в смисъл случайно кажеш нещо накриво на някой, който ще реши, че ще те захапе. Защото ако тези хора решат да те захапят, няма да се освободиш от тази захапка, докато те не решат. Там И хапят доста. хора като този мой познат от много повече загубен, защото ние какво ще изгубим? Ще си изгубиш заплата в някоя фирма и ще уволнат. И какво? Вау. Ще си намериш друга работа. Обаче, когато си градил нещо с години, нали, и съм сигурен с много труд, пот и така нататък, каквито и поръчки да се взиме, нали, примерно да работи. Това, че работиш в държавата, реално и имаш такива поръчки, не значи задължително нещо лошо. Не, развил си го по този начин. Да, сега, че по някакъв начин може да те е благоприятствала тая политическа система, окей, нали, се тая. Но идеята е, че викам, не те ли плаши това, че във всеки един момент могат да дойдат и да ти го вземат. Все едно сме през мутренските години, нали, там ранните 90. Буквално бухалкаджийство, човек. Да, и тук реално разговорът ни някъде, нали, това беше първото мълчание, което се случи. Вие сте стигнали до някакъв консенсус? Той или си е помислил, че никой няма да се разберем, нали, което и аз понякога си умислих, или просто за момент се е замислил за тези неща, или може би, защото не сме пили само, нали, минерална вода. Изворна. Да, изворна. Нали, просто там приключил разговорът. Но мен това е нещо, което наистина, ако трябва да съм честен, ме плаши, защото във всеки един момент и затова ходя на протести аз. Защото не искам да се чувствам така, че във всеки един момент хората, които трябва да са там, за да движат държавата напред, ако решат, че съм им неудобен, могат да ми погубят живота, без да го отнемат, нали, да не преувеличавам, но да ми погубят живота с всичките механизми и цялата им тежест на държавния апарат. Това е нещо, което много ме същиса и бях малко така разочарован. Mm-hmm. И вероятно, казвайки го за себе си, смятайки, грижайки се за Average Joe, не би искал за никой от тези хора, които са установили бизнесите си, работят, плащат си данъците, хранят хора в своите бизнеси и чрез това, което са установили, това, което са учредили като компания, не го би искал за никой. Не го искам, да. Но просто не знам, аз се сблъсках, нали, казах доста неща, но просто усещам, че ми тежат тези работи, не знам на вас дали ви тежат и просто затова ви го казах и затова ви питах, нали, защото аз на моменти, като събираме се, записваме, нали, подкаст, така нататък, ще губим с някакви неща, обаче имам такова, гори нещо отвътре, разбираш ли, искам да говорим за някакви неща. Надявам се хората, които ни слушат, да се вълнуват или развълнуват от тези работи и да стигнем до 1, 2, 3, 5, 10, 100 000, нали, 100 000 души, се тая. Обаче много се почувствах за момент не разочарована ми, изтощен психически, емоционално. От не знам дали сте изпадали, просто защото ти блъскваш се с някаква стена, която, нали, тя не те разрушава тебе, обаче и ти не разрушаваш нея и заставате там, нали, в тази патова ситуация и това е. И просто и двамата сте прави за себе си и то няма... Аз, честно казано, възхищавам се всеки път, в който ти тръгнеш на поход срещу, нали, опорки, чуждо мнение и така нататък, защото за мен това си абсолютен поход да го правиш. Благодаря. Нали, и аз, когато съм попал в такива разговори, съм бил с идеята, аз енергията ми не мога да я дам на този човек, за да се опитам да го променя, защото съм с нагласата, че аз няма да успея най-вероятно. Mm-hmm. Което, нали, мога да го наречем, че аз пък съм стигнал до следващата степен, която е апатия. Нали? Ти си стигнал върха на планината, аз съм паднал отстрани и съм в апатичното дъно там или в апатичната низина. Не знам. Това е, да. Можем ли да го наричаме кръстоносец? Да, абсолютно. От тук нататък. Колкото комплимент, може би толкова и не е предвид. Защото всички знаем кръстоносците походи какво са правили. Да, за какво ги е пращал папата. Не случайно беше споменато. Харесва ми. Но да, но определено е много... Аз съм се замислял лично за себе си, ако... Дали, както последно време беше казал, че преди седмица или две собственика не. Да, всъщност той е собственик на Лоутопия, който беше в интервю отново каза,
въпреки всички информации, които последните години се появяват, че България бизнес средата е добра и климата е добър, той каза точно обратното. Ето и не. И въпреки, че се промотира чуждите директни инвестиции у нас да се случват и наистина има компании, които изнасят цялата си работна сила тук, вече наистина самия климат е доста влошен. Несигурността, политическата несигурност, която създава много предпоставки за загуби, буквално, на тези компании. Или такса спокойствие по-скоро. Да се върнем 90-те просто. Да, която сме чули много пъти, включително и няма да споменавам този случай, защото е много пресен, но за една българска компания, успешна доста българска, известна, за кратко време стана успешна. ми разказаха точно как са поискали такса спокойствие, конкретна сума от един от основателите на компанията, и реално за да изчезнат проверките, които се пускат срещу тях. Супер. И то става въпрос за смисъл, мен също ме същи се това, защото става въпрос, нали, за не особено малка компания, но компания, която е известна така на хората и с начина, по който, нали, намират въпросния основател в нали, свободното му време и му така почушват, че ако реши да даде тази сума пари, ще се случат някакви благоприятни неща от гледна точка на изчезването на проверки, които иначе ще продължат да ги така турмозят. Буквално избери случайен епизод на Семейство Сопрано и напиши България 2025 отдолу и DCT. Да. Имам между другото готин въпрос, като решите да затваряме епизода. Ако искате, разбира се, вие да кажете някакви други неща. Аз излях си мъката в общи линии. Другия епизод, вие ще си излеете мъката, аз така ще... Може да се редуваме, между другото, да си правим такова, всеки да има един епизод, който се проветри. Окей, да вентилира. Да вентилира. Аз мисля, че можем да ги определено да ги направим достатъчно динамични, които да съчетаваме теми за не само вентилация, а да има и отопление понякога. Не става само с духане. Трябва и охлаждане. Да. Точно така. Okay. Ще поработим върху там. Аз само преди да преминем към финалната фаза на епизода, след първо, вие пиете ли кафе? Май, ти знам, че не пиеш. И аз не пия. Пих пих 2 тройни еспресота преди един изпит по латинска морфология преди много години. И в общи линии до тук ми се простира пиенето. Помогнаха ли? Моля? Помогнаха ли? Да се разтреперя, да. Взех си изпита. Мисля, че беше с 5, ако не се лъжа. Не беше отличен със сигурност. Но така. Ми треперех ръцете. Имаше така доста сериозна... 2 тройни еспресота, без нищо друго. Чиста работа. Покачил си нивата. Да. На всичко не пием много кафе, може би. Да. Аз не пия кафе, тъй като знам, че ме водиш към вендинг машините, най-вероятно. Кой? Не. Аз много обичам, ще да кажа, че много обичам всъщност вендинг машините. Следващия ми въпрос ще да консумирате вафлички, вероятно. Много ясно. Много яко, че във вендинг машината вафличката е студена и нещата са студени вътре, охладени. Аз знам, че ти не обичаш топли пространства. Да, така е. Може би, защото аз имам кръвно, затова нямам представа дали имам кръвно. Трябва да проверя. Не, чакай, всеки човек има кръвно. Въпросът е дали е в нормални граници или е високо кръвно. Да, нали ти като събереш граници, събираш роднините. Идеята е, че съм ползвател. В университета имахме. Винаги е било удоволствие. Мен ме кефът вендинг машините, защото като аркадна Arcade Games, обаче винаги печелиш. Пускаш монетка и винаги излиза нещо. Да. Никога не можете да загубиш, да. Да, абсолютно. Искаш да кажеш... С тази увертюра на къде ни водиш? Точно на там, където ти предположи. Така. Много интересно нещо след бюджета, след на високо ниво на обсъждането на монетарната ни и фискална система, както споделих. Може да обсъдим една малко по-битова тема, просто за да... нещо, което паднах наскоро. Давай я за ушите. Да. За ушите. Аз, мисля, че беше вчера или онзи ден, попаднах на интересна новина, Влади е прожектирал в момента. Вендинг автоматите в риск при въвеждането на еврото от 1 януари. Защото, доколкото разбрах, всички подобни машини, чието разпечатани средства са единствено физически,
би трябвало да бъдат променени инстантно и да оперират единствено в евро. Това беше знаната за мене. Аз явно това решение, което е било взето преди някакво време, изненадало доста хора в последното 3 месеца сега, тъй като много от тези автомати, всякакъв тип машини, които разполагат с физически парични средства, не са подготвени за това нещо и им трябва време. Съответно, софтуерна промяна, чисто физически монетниците вътре, различията в размерите на монети, на банкноти, на всичко, което се обменя. И наскоро бях гледал и видео чисто технически как работи на вендинг машини. Доста така сложен механизъм, разпознавайки лазер, който разпознава монетите, които вкараш в слота. Та, всъщност, вендинг машините ще трябва да работят от първите кафета, които ще се изпият навсякъде в страната ни на 1 януари. За хората, които вероятно ще има доста хора, които работят. В ранните часове на 1 януари ще работят единствено с евро и ще трябва да бъдат подготвени за това нещо. Което да работят с лева, както казва Тодор Каназирев, който е председател на Българската вендинг асоциация. Такава асоциация ли? За първи път чувам и аз. Якото човек. Вали, това са своите хора. Може да ги похвалиш как охлаждат вътре стоки. Страхотни са, между другото. Заслужава да имат не една-две асоциации и да им променят законодателството. Ти си. Абсолютно. Той казва, че на практика всъщност машините ще продължат да работят с лева, защото иначе единствената друга опция би била да спрат да работят. Или да са незаконни. Или да са... не знам дали лицензия им ще бъде отнет, но всичко... това е в нарушение на закона и в противовес на работата им с евро от първи, нали, номенклатурно ще я да кажа, уреденото в закона, нормативно, но за да продължат да оперират, което не виждам другата опция как би се случило да спрат да оперират. Всички оператори на вендинг машини няма да ги спрат. За това, ама Влади, да знаеш, че на 1 януари не можеш да ходиш до вендинг машини. За това в споко. Не, знаеш ли, това мисля, че отваря за нас сивия сектор, в който ние тъжава да си направим вендинг машини. Може точно така и да правим нелегални мобилни вендинг машини. О, да. Даже не статични, искаш да са мобилни. Па да се движим тук из квартала и да продаваме. Ще обикаляме училищата. Обаче ще събираме и в лева и в евро. Да, точно. Ние ще бъдем правилния прочит на този закон, нали така? Ще имаме един така речен постъпателен период, grace period на английски. Да, когато е нашият прочит, той ще бъде правилен. Страхотен израз. 10 от 10. Нали, това само бизнес предложение, го хвърлям, не е нужно да го... Да, разбира се, не е нужно да го... Това същата прекрасно с историята от преди малко. Да. Нали, че... извинявай. Не, искам да... Ще да допълня, че нали, всички тия промени в бюджета, тези неясноти, единствено биха засилили сивия сектор. В смисъл, за мен това ми е първото, което ми идва на ум. Да, абсолютно си прав. Промяната ще струва, тя също така ще струва някакви пари, дори да се опита да ги подготвят тези машини в следващия месец и малко. Тя ще струва по предварителни изчисления между 100 и 800 лева, предполагам, в зависимост от машината и от спецификата й, което включва промяната на касетите за съхранение на, както казахме, на монети, актуализиране на софтуера, който се изписва там при платежните операции, да изписва нещо при платежните операции. И всъщност ми интересува, че месечният оборот варира доста, беше казано в статията, между 500 и 2000 лева, в зависимост от локацията, предполагам, а в някои случаи достига до 4000 лева. Което... разбери къде са тези локации с 4000 лева, да ходим да откраднем от някъде готови машини и да ги сложим там. Аз ще да кажа, че ще помогнем с превалутирането на левовете в евро, но и това мога да направим, да. Да, защото не искам да дам 800 лева да влезем в този бизнес на машина. Няма смисъл. Ако мога да надем никакви пари, пак да вземем, или максимум, ще кажа 8, айде ще съм щедър 80 лева, ако може да дадем на машина и да влезем в бизнеса, ама да вземе 4000, мисля да го започнем. И знаеш ли кое е, че то ние може да изчакаме на 1 януари да ги сменят, нали, механизмите и ако не са ги сменили, може да подадем иск срещу собствениците на тези машини, че да свърши работата и ни пречат на нас. Да направим лека репресия. Да, протекция. I'm in. Винаги. Там, където е схемата, там е и Георги. Много ясно. Те вървят заедно. От квартала е. Не може всяко нещо да е оправдание, че е от квартала. Че трябва да кажа, че защото се познавам с вас. Изберете си едно от двете. Квартала е супер. Квартала е супер, да. Не ни представя добър имидж. Добре, другия път дойдеш с карта на вендинг машините. Добре. И ще кажем как върви това, може да е проект така къде оперират, къде са позиционирани. Това за мобилното е интересно. Мобилната вендинг машина също е добро предложение. Бързо имаш 30 секунди да кажеш за БДЖ.
Защото всеки път обеща да казваш нещо. Точно така. И ви питам въпрос. Точно така. От новата година, поредно нещо, което ще се случи през новата година, през януари месец ще бъдат доставени 25 нови влака Шкода. Да. Чакай, 25 нови влака или 25 нови вагона? 25 нови Влакови композиции. Които от колко вагона ще се състоят, трябва да погледна точната бройка. Сумата е по европроекти, по усвоена по оперативна програма транспортна инфраструктура, развитие на транспортната инфраструктура. Да, пак някаква гадна европрограма, дет ни дава нови влакове, нали? Батите потият. Бати тъвто. Да. Ще подмина този сарказъм към моята новина. Не бе, ние сме саркастични към европроектите. Саркастични към такова ще я кажа. Към мнението на хората към европроектите. Само да питам момчета, как да ни приемат на сериозно хората. Само сарказъм. Ние сме сериозни момчета. Това е начин да се борим с травмата. Доста сериозна сума сме успели да кандидатстваме за нея, да бъдем одобрени и да бъдат произведени влаковете в края на тази година. 6,4 милиарда лева за тези. Това по-добър бизнес от вендинг машините. Много сериозна сума и много готиното при новите влакове е, че ще бъдат от модерния тип ниски, така да се каже, мотриси, които ще бъдат нископодови, точно така. С 330, горе около 330 пътника ще могат да събират като капацитет. Всяка една от тях. Което е доста солиден капацитет. Ще могат вътре да изписват на 3 езика, мисля, информационните табла, които ще могат да върви написа, както в момента в метро, да кажем. Да. Доста явно дигитализирани, предполагам, че са доста модерни. Следващия път ще опитам да намеря хубави снимки и Влади може да, ако има новина пред себе си. Аз мисля, че бях намерил новина. Аз имам само едно предложение, преди да съм го забравил, да направим епизод на Тъжева в някои от новите мотриси. Ще си го технически, аз ще го измисля, просто отиваме и го правим. Качваме се на някои от новите мотриси като делът и пътуваме някъде. Да, например. И правим динамичен епизод. Точно, в движение. Отиваме някакъв късо 2-3 часа разстояние, колко да запишем. Топ. То с скоростите на българските влакове 2-3 часа от тук до София област. Да. С моето средство за транспорт няма да се шегувате. Любимото средство. Така че това е поредна готина новина. Исках да завършим с позитивна нотка и разбира се с любимото транспортно средство. Разбира се. Как да не завършим с позитивна нотка? Ти ще ми кажа нещо, което си ми изпратил предварително да покажа или? Мисля, че го бях пратил това за новината. Дали за някаква специфична статистика, но това беше достатъчно като... Дали има снимки в статията, как ще изглеждат отвътре. Беше може би интересно да видим нашите зрители. Намери го. Жоро, запълвай време, да. Намери го, Влади, защото ще трябва време да отговориш на въпроса, който съм ви подготвил. Да, който ми хрумна между другото по време на епизода. Готови ли сте? Това е страхотно. Are you ready? Тоест искаш да ни кажеш, че ти не само заучаваш някакви неща, ами и мислиш по време на епизода. Искам да ви кажа, че поне по една мисъл на епизод ми се ражда в главата. Чакай да удари микрофончето. Опа. Чакай. Дайте пак, ще го изпуснах. Кое? Ръгостискането. Дай пак. Опа. Идеално. Пазим позиция. Докато показваш... Чакай, че това е грешната новина. Не го гледайте. Това не го гледайте. Гледайте към Тишо. Да, ето го Тишо. Намирай там новите Мотриси 226-та. Тишо, това къде го беше пратил? В общия ни чат. Внимай да не отвориш чатовете с може да не... мафията за вендинг машини. Момчета. Прийти ни, докато той търси, може да ни попиташ. Ако утре ви дадат 24 часа да направите едно напълно безсмислено, но зверски забавно решение за България, законово, какво би било то? Вау. Я ми задай пак въпрос, защото не слушах. Ако утре ви дадат 24 часа да направите едно напълно безсмислено, но зверски забавно решение за България, като закон говорим, какво би било то? Типък. От типа на, нали, сега ще ви разбъркам малко, национален ден на дрямката или глоба за хора, които си пазят мястото на паркинга отпред, долу пред блока с бутилка, така от стара минерална вода, или метро. Тия хора са за съд. Значи само това ще кажа. Тия хора са за съд, защото и в центъра се случва. И тук и без това няма места. Тъпата ти бутилка седи в центъра. Засегнах тук върху бутонче. Някакви такива неща, нали? Примерно да можеш да спираш метрото с махане, като
такси и някакви такива. Това е добро. Нещо такова напълно безсмислено, но което да ви се струва забавно. Това е хубаво. Това е храна за размисъл ли трябва да ти отговорим дай сега? с твоето, за да мога да имам време да... Не, чакай сега, нямаме... Аз да ли поставям вас, не вие мене. Има ли последствия от това нещо? Със следващия ден ще има ли последствия? В смисъл, моля ли да... Каквото решиш ти, това може да има. Да се нулират последствията. Да, може да няма последствия, каквото искаш да е. Имаш пълна свобода, най-лошото нещо за човека. Да. Най-рисковото. Влади вече споделя снимката, да. Да, всъщност междувременно, докато мислим, ето спечелим време още. Напълнахме на метрата, всъщност на метровлаковете. Прилича на влаковете. Тази снимка не е за там, но е такова приятно, зеленичко, готинко. Зелено със синьо. Прилича на влаковете в има ли още в Лондон. Мисля да си кажа, че скоро ходих в Лондон, нали? Лондон Сити. Лондон, бейби. Но аз ще се оплача, че за Министерството на транспорта и съобщенията това съобщение с 3 снимки е много тъжно. И една от тях е само на интериора. Мисъл, звънете, ще ви намерим фотограф, ако трябва. Моля ви. Но изглежда много яко. Няма те лъжа, аз много се кефа на отворената концепция, точно западноевропейски влак. Така че най-накрая. Хубави са, да. Най-накрая. Стигнахме до там. Не се отклоняйте от въпроса, момчета, за да може да затворим този епизод. Направо не мога в момента да... Тишо, искаш ли да сваля достатъчно ниско летвата, така че ти каквото и да кажеш да изглеждаш по-добре от мене? Защото аз сещам само за тъпоти. Хубаво, че ти хрумват на мене. В момента ми е бял лист, когато ми зададе този въпрос. Не знам дали това е добре, между другото. Замислям се добре ли, че е бял лист в главата ми, когато всичко е абсолютна свободия, няма последствия от каквото и закон да въведа. Малко е странно. Нали, да знам да оправим бюджета ли, но не. По-скоро идеята ми е така, съжалявам, че IQ-то ще падне на всички момента, които го гледат. Национален ден на дикпика и половите органи, всеки в социалните мрежи да е задължен да е със снимка на половия си орган. За един ден. Адски тъпо, брат. Затова казвам, Тишо, сега вече мога да надграждаш. Адски тъпо, брат. Вау, не го очаквах дори. Имаш още 15-20 секунди, защото съм сигурен, че Влади няма мисъл за това изказване, но докато го питам, имаш 15-20 секунди. Давай. Какво искаш да постигнеш с това? Има ли нещо, което искаш да постигнеш или просто така? Нали? Искам да сближа повече хората и да ги предразположа за социален контакт. Да пособстваш за това хората да не се срамуват. Да, точно така. Okay. От тялото си. Ти може да си министър на социалните политики. Ето. А той Жоро, тъй като в момента избира за ресорите си министри. Да. И да, супер, благодаря, Жоро, аз с удоволствие. Приемам. Да. Аз ще оставя интригата за началото на следващия епизод. Не, няма такива. Виж колко свалих летвата. Нещо, давай. Какво би направил? Нещо. Давай, on the spot. Опитвам се да мисля само конструктивно, а ти ми искаш да давай. Деградираш. Това е. Не е нужно да деградираш. Може нещо безсмислено. Не е нужно да е свързано с това, което Влади каза. По възможност да не. Моля те, не де. Давай, какво би направил? Да, може би бих организирал един ден, безмислено, то не е безмислено. Да има, ето, моята любима тема отново, да има един ден в годината. То има такъв ден в годината, който безплатно може да пътуваш навсякъде. Няма значение, кажи си го. Да има един ден в годината, в който може да пътуваш, който горивото е безплатно, може да заредиш, който майко, как ще се избиват на бензиностанцията. Да, може би това ще се провокира доста сериозни рискове по друга гледна точка. Който транспортът е безплатен за всички. Всякакъв транспорт. Всякакъв транспорт. Самолети, и горивата с тези транспорти. Самолети също? Всичко, да, може да се качиш, може да пътуваш до където искаш. Значи, това е места да решим. Как ще се справиш с задръстванията, катастрофите и... това са фоллоуъп въпроси. Не фигурира в това. Точно колко рационално мислиш. Не фигурира в това. Мога да ви кажа и моето. То пак е свързано транспорт. Очакваме. Ма ти си има време да го мислиш, не е често. Тази неудобна ситуация. Мислех си го, докато ми хрумна въпроса, някъде може би в средата на епизода, т.е. преди 4 до 6 часа горе-долу. Кастро тайп. Да. Искам, това което бих направил, всички знаци стоп, пътни знаци, да ги заменя с знаци мисли. С удивителен, нали? И трябва да спреш там на знака стоп
да мислиш 15 минути и можеш да продължиш само ако си измислил идея за нещо, каквото и да е. Между другото, ти така ще решиш проблема с паркирането и колите. Защото никой не се движи. Да. Всеки просто ще остави в централен кръстовищ колата и ще каже, ще се придвижи както желая. Ще мисля, аз тук ще мисля на тебе. Това ми хрумна. Сещам се за маркировките, които съм виждал и които аз ме карат да си казвам на ума, да си го повтарям. Виждам изписано на пътя, близо до зебра или до друг тип маркировка. Не погледни, бавно съм виждал. Да, и бавно. Да минаваш бавно, т.е. и ти в главата си почваш да си го повтаряш. Не знам, поне ми се случва. Да, не знам. Когато го прочита. Аз моята глава няма много неща. По-ефективно от внимавай или нещо такова. Толкова си можеш. Това е. Мисля. Това е кое? Това е ТЖВ. Това е ТЖВ. Ние сме ТЖВ. Дали ще има следващ епизод, много зависи от това какво се случи след излъчването на този, но за сега ще ви кажа, че ще се чуем и видим отново. Аз съм Жоро, с мен бяха господин Тишо и господин Влади. До съвсем скоро.